Няколко пъти до сега, когато задавахме въпроси, използвахме въпросително местоимение, без да спираме специално вниманието си върху него. Много добре помните значението на думите. Кой? Кой е този човек? Коя? Коя е твоята стая? Кое? Кое място предпочиташ? Колко? Колко е часът? Какъв? Какъв цвят предпочиташ? Каква? Каква кола ще купиш? Какво? Какво е това? Всички тези въпросителни думи са всъщност въпросителни местоимения. Да кажем няколко най-общи думи за тях. С местоимението «кой» питаме за лица и предмети, докато с местоимението «какъв» питаме за признаци и качества. Кои са тези хора в дъното на залата? Те са организаторите на семинара. Какъв е този шум отвън? От студентите, които празнуват края на следването си. Местоимението «кой» и «какъв» има форми за мъжки, женски и среден род, както и единствено и множествено число. Кой, коя, кое? Множествено число – кои. Какъв, каква, какво? Множествено число – какви. Освен това, при местоимението кой, само тук, при формата за мъжки род се среща и форма за падеж. Кого? За да се образува формата за генитив, т.е. за притежание, пред местоимението кого се поставя предлог на. На кого е тази чанта? На директора. За да се образува функцията на датив, т.е. насоченост на действието, се използва също предлог пред формата кого. За кого е този подарък? За теб. На кого ще дадеш това писмо? На председателя на изпълнителния комитет. За да се образува функция на акузатив, т.е. на пряко допълнение, не се използват никакви предлози. Кого ще поканиш на срещата? Ще поканя представителите на студентските съвети. Това местоимение кой, т.е. формата му в мъжки род единствено число, е единственото местоимение, което има промени на основната форма. Кой, кого? В останалите случаи местоименията са без промяна. Местоимението колко не се променя. То замества число. Разгледайте примерите. Кой е новият шампион на страната? Отборът, който спечели титлата и миналата година. Кого ще питаш за пътя? Първият човек, когото срещнем. Коя е жената на новия ни съсед? Онази руса жена до асансьора. Кои са твоите картини? Онези на стената срещу вратата. Какъв е твоят приятел?
Приятелят ми е швед. По каква причина ми отказвате стипендията? По административна причина. С какво право налагате вето на решението ни? Право, проистичащо от устава на дружеството ни. Какви формуляри трябва да попълним? Ето тези формуляри. Колко хора дойдоха на концерта? Над 2000 души. За колко души ще приготвиш вечеря? За шестима. Колко контролни успя да провериш? 10 контролни. Виждате, че поставени в различни функции, местоименията не се променят. Изключение от това правило е само местоимението за мъжки род, кой, с формата в останалите функции различни от подлог, кого. Съвсем близо до въпросителните местоимения, по начина си на образуване, стоят относителните местоимения. За да не оставяме тъмни места в граматиката, нека да поясним, че относителните местоимения са тези местоимения, които въвеждат подчинени изречения, предназначени да пояснят определена дума от главното изречение. Например, това е влакът, който заминава за Варна. Има неща, които трябва да знаеш и без да си ходил на училище. Моля те, подай ми чантата, която е до вратата. Това е условие, без което не може. Казахме, че относителните местоимения са много близо до въпросителните, защото те се образуват, най-просто казано, от самите въпросителни местоимения с добавяне на завършек «то» към всяка от формите на въпросителните местоимения. Кой, коя, кое, множествено число кои, става който, която, което, в множествено число които. Тук, разбира се, се запазва специфичната форма за падеж. Кого става когото. Какъв, каква, какво, в множествено число какви, става какъвто, каквато, каквото, в множествено число каквито. Въпросителното местоимение колко се превръща в относителното местоимение колкото. Ето няколко примера, които ще илюстрират образуването на относителното местоимение в български език. С кого ще дойдеш на вечеря? Ще дойда с един приятел, когото познаваш много добре. Какви са тези покани? Каквито шефът поръча да подготвим. Колко пари имаш? Колкото ще ни трябват, за да купим билетите? Какво мислиш за изпълнението на този артист? Каквото мислят повечето хора от публиката, а именно, че беше много слаб. С въпросителното местоимение ще свържем още две местоимения, които се употребяват често в български език. Отрицателното местоимение и неопределителното местоимение.
мисля, че ще бъде по-лесно, ако използвам знанието ви за това, че в английски език отрицателното местоимение е nobody, no one, а неопределителното местоимение е someone, anyone. Употребата на местоименията в двата езика е доста близка. Остава да ви покажа само как се образуват. Отрицателните местоимения в български език се образуват от въпросителните, като пред тях се постави отрицателната представка ни. Местоименията стават ето така. Никой, никоя, никое, никои в множествено число. Или никакъв, никаква, никакво в множествено число, никакви. Николко. От само себе си е ясно, че падежната форма за мъжки род, кого, се пренася и тук и става никого. Кой ще купи картички от пощата? Никой няма да купува картички. Не забравяйте, че в български език няма проблем с повече от една отрицателни думи в изречението. С кого ще живееш в общежитието? С никого. Ще взема самостоятелна стая. Какви компютри предпочиташ? Никакви не предпочитам. Достатъчно е да работят. Колко лева трябва да ти дам за театъра? Николко. Това е подарък от мен. Сигурна съм, че неопределителните местоимения ще ви се сторят съвсем лесни сега. Те се образуват отново от въпросителните местоимения, но представката, която ги характеризира, е ня. Някои, някоя, някое, множествено число, някои, някакъв, някаква, някакво, някакви, няколко. Ето и няколко примера. Колко дни ще останете? Ще останем само няколко дни. Коя беше тази жена? Някаква непозната жена. С кого ще подредиш стаята за празненството? Не съм мислил. Все с някого ще я подредя. Колко марки имаш? Имам няколко. Ще ми стигнат. С какво пожелание ви изпрати? Изпрати ни с някакво пожелание, но влакът тръгна и не чух. Този урок беше доста интензивен. Да обобщим какво научихте. Запознахте се с 4 групи местоимения, които са много важни за български език. Това са въпросителните местоимения, относителните местоимения, отрицателните местоимения и неопределителните местоимения. Ето ги в табличка за повече прегледност.
правейте падежната форма от местоимението кой. В мъжки род единствено число. Тази форма присъства и в четирите местоимения. Кого? Когото? Никого? Някого? След като се запознахте с тези местоимения, добре е да ги затвърдите със следното упражнение. Преценете, кое от всички местоимения ще бъде подходящо, за да се допълнят изреченията. Какво ще поръчате, госпожо? В коя лаборатория направиха изследването? Някои печелят по 20 лева на ден, а други по 200. Атлетът, когото изпратихме на състезанието, спечели първо място. С кои студенти ще работиш по научната тема? Коя е любимата ти личност в историята? Никой в квартала нямаше по-голям авторитет от него. Някой разпространява слухове за мен, но не знам кой е. Моля те, не казвай на никого за тази идея. Не се съмнявайте, че тези, които работят сериозно и търпеливо, непременно ще успеят. Не успях да реша някои задачи. Какво мислиш за този университет? Има ли страна в света, в която не си бил? Ти за какъв се мислиш? Някои от учениците бяха невъзпитани, може да се каже направо груби. Не ми харесва никое от вашите предложения. Не познавам художника, който е автор на тази изложба. Кои са вашите документи? Напишете адреса, на който живеете в момента. Някой се приближи в тъмното и му подаде лист, който беше сгънат на 4.
С никого не съм се забавлявал така досега. Дай този шоколад на когото искаш или ти го изяш. Четири местоимения за един урок. Отлично се справихте! С този урок приключи вашия курс по български език за начинаещи. Имате основа да развивате знанията си самостоятелно или в следващо ниво. Желая ви успех!